Здравейте хора, аз съм SpeedMVG и днес ще си правим наш World на Minecraft. Да, и съжалявам, че не съм снимала толкова много време, но имам да ви разкажа една история. Създадох си канал, нали? И той ме се махна. Смисъл, не знам какво стана. И цацат и после трябваше да си правя нов. И да. Баба Марта на 21 патерици, не, 20, на 20 патерици, да. Днес е слънчево, не в моя град е слънчево, и съм по късен каф. И да, сега ще създадем World. Всъщност не знам как да се казва. Не. Знам. Просто. Survival. Не знам просто. Там 2017. На Survival. Тук ще си идват някакви цифри, не знам. Искам някакви цифри. Така. Командите за всеки случай ще ги сложим, ама няма да ги ползвам. И така, да си крейтнем сервера. Между другото съм на 1.11 съм. Не съм на новия снапшот, защото да. Айде, тук да зареди, може да се върна. Опа, да искам. Хора, сега ще се върна. Хора спавна в някакъв... Вау, че е яко. Не сте яко. Аз съм с Стив. Окей. Бе. Трябва да си го снимам. Чакай бе. Между другото, хората са ми любимите дървета. Те четворници. Четворници. Ето, те. Са ми любими. Какво става? Лак? Какво става бе? О, не. Съжалявам, хора, ми звъняха. Очите. Какво става бе? Не чуйте да растърте. Значи хора си че само не знам какво става, защо се бъгва така. Какво ти става бе? Какво му става бе? Аз тук ще отсека дървото кога ли не. What the fuck, бах ти гадното. Чакай се долното. Така. Уй, какво става? Аз нещо ще направя друго. Дава ми achievement. What? Клойнг направя между другото, да не забравят, после да не се пущам пак.
Само заради тези звати ми е яко. Защото са готини. Тъпо. Абе, другия епизод ще оправим то слака. Спокойно. Нещо пък по-бързо сега почна да се сече. Аз първо не знам къде ще ми къщата да. Но ще го измислям. Другия епизод ще я правим къщата. Правиш? Не. Опа. Да си направим една кирка. Абе, как? Защо е взимам ачивменти? Между другото ще трябва да си набавя храна. Аха, оправи се то слак. Да си че малко пък моят за къщата да ни трябва. Защото това дърво е хубаво. О, не. Чакай да го направим на кост. И искам да видя планината. Да я видя дали... О, той има сняг горе. Там мако. Защо обърна да? А то с текстър пака. Между другото, текстър пака сигурно всичко го знаете в Fruitful. Аз малко не обичам на такива неща да живея, защото някак много камъни такива работи. Но ще си насипя така малко камък. Сега камъка не ми се бъгва. Așa. Haide. Poți să treci pe dulce, că e niște... Ia stai. Ia stai, така. Хей, той кола ли ми се бъгва, бе? Абе, какво става така? Опа, това беше корема, бе. Чакай, тук имаш кошка. Добия, че няма храна. Това така, пиле. Пиле, това така. Пиле. Бе, хора, аз май ще се връщам. Хора, пак не се оправя проблема, ама какво да правим? Поне 8 за да се направим на печка, защото... Запекат ти. Абе, май ще тръгваме на там. Не знам. Как тя да гледам планината отгоре?
А? Ами... Айде ги да. Айде ги. Ух, мислех, че вълк. Или пък да не оглеждаме, защото не знам с някакви. О. Видяхте ли? То те не летяхте. Викам, че летяхте да живеем там. Живеем. Ма гъби. Какво е? Окликал да ни е кръст. Човеца. То има формата на кръст, вижте, като направим стъпоца и ти. Там я. Медведите да отидем горе на планината. Чайте да си направя една печка, защото ще умре от глад. Идея на хоризонта ми се... Лами! Лами! Бързо! Дай храната, бързо. Чакай, не бе. Трябва да отида да ги заоградя. Да избягат. Как ще правиш и това, бе? Абе, не. Че ми трябва още пръчка, не само толкова. What the fuck, забравих как се правиха? Как се правиха? Къде си? Да. Окей. Още. Те отивам да ги заоградя, хора. Защото ако избягат... Ще вземе цялата кръв. Боже. Кажете ми, хора, в коментарите с какво запремамват ламите. Защото не знам. Поне едното за да оградя. Ма те са тъпи. Те са тъпи като живот. Така. Влизай вътре. Влизай, бе. Ето си. Дейте, бе. Моля, бе. Дейте, бе. Ох, супер, заоградихме ги. Така. Yes. Имаме си лами, хора. Имаме си лами. Чакай да видим. Ами, хора, май до тук ще свършвам епизода. Намерихме лами. Да. Да. Колко стана дълъг? Добре. Ими, хора, надявам се да ви харесва. Чакай да само да следвам това. Хора, надявам се да ви харесва видеото. Ако е така, дайте пръщчето нагоре. или натиснете този бутон, дето пише subscribe. И да, аз ви се благодаря, че гледахте видеото. До другия път и до виждане!